на движението с 200 танцори. Сред нас са момчетите и момичетата от Център, Арт-център Алехандро, танцово студио Милениум, танцово студио Самодиви от град Левица, Get Out, танцово студио Салса де Куба, данс студио Марипоса, Ройс Данс студио, Wow Sport, Клуб акробатичен Рокодрол Magic и World Trade Wave. Зона 5! Чакай! Първете място за нашите танцори, които ще ви поздравят по случай началото на седмицата на движението. От 14 септември до 27 септември наберете своето движение.